Добре, Стели, търси! Добре, добре, добре! Аз то няма засади, така? Ами то някой трябва да седи на камерата, да аз трябва да гледам Да, ама засади няма. Няма, ако искаш да свира. Само на фал вида си това, да? Не извикам, кой да Емко, наредете само нас да ми направили. И после, добре, нареждате. Льоне! Льоне! Чакай, ако иска да свири. Да, я ще свира. Той само Льон да... Или ти да местиш камерата, някой да ми... Помагай на вратаря да изпита. Я спрете! Не съм свирнал. Ще чакайте. Деца! Аз ще свира мача, чакайте сигнал. Когато играем до сигнал, Ти, Дани! Вратаря, готов ли си? Емко, готов си? Ти, съм сигурно да свириш. Да. Играем! Поставяме. Как ти искам да местиш камерата, ама той ми това Браво! Елиан! Сигурно! Елиан! Значи и ти ще трябва да свърши. Тома за пътия! Кой му иска? Ивайло! Лангари, Ивайло! Тръгни, Ивайло! Дани! Иго, гледай му, влизай по-бързо! Аре, Ланга, Дани! Влез да искаш, Даниеле! Иван да би, Иван! Ники до човек тука! Данка! Как ще мини така, момче? Ники казах до човека си бие! Браво, Василе! Имаш вратар! Мартине, отваряй! Браво, добре! Нищо, ай прибирай, обръщай с човек! Добре, Нико! Стай, Нико! Браво! Дани! Симон, не че ти бе? Да, ама те са паник човек. Аре, Иване! Той измаля. Добре, Нико! Ай, Вало, предложи се! Хубаво. Даниеле, търси Пас, добре. Пас на Иван! Ставай, играй! Браво! Нищо, Иване, ще стане, добре. Добре, Томов! Сложи главата, бе. Браво! Нищо, добре, Даниеле, добре. Аре, Данка, взимаш я, Данка! Натискай! Взимай, Даниеле! Браво! Добре, Ники! Браво! Още, добре! Отваряй му! Добре му! Аре, кой му иска? Вайло! Добре! Макачора! Спокойно! Томов, не става на кланяй! Стига, Томов, стига! Дани, тъча! Ивайло, по-бързо трябваше да движим! Ти! Ланга, спокойно, но има логи. Добре, Данка, добре. Тъч, оранжево. Даниел да хвърля, Даниел. Или не, хвърляйте. Не, на раха. Аре, лангата. Винаги да го виждаш този човек.
Иване, аре, движи малко, Иване. Вало, трябва да се отцели триъгълник, обърни се. Дани, това е страх. Тръгвай, Иване, тръгвай. Добре, бутай. Симо да не минава. Ай, кой ще му иска? Удар. Ей, не трябва да стреля. Ангерджийски. Марчине. Трима човека са въртици покрай него. Ай, гледай топ. Излез сега, мой. Да. Ивче, не там, това е на Нефтянов. Мартине, дясно човека, отзад теб Ивче. Добре, тъч наша. Емко, служи сега по-напред топка, моето пче. Динчев. Браво е! Добре! Спокойно! Сили, сили. Давай, Тоши! Добре, Статке, добре! Дели, има 2 минути, дай! Вало, търсия. Ой, Ники, не му са до пети, Ники! Ники, не му са до пети, влезли му здраво. Тръгни, той ще я даде. Няма да слагат стенки. Бързай. Давай, дай. Ай, Ванка, иска, Ванка! Аре, Иване. Дай се взем, Тяно си. Край там. Браво, те пас. Дясно имаш. Браво, ето го! Дрибъл сам до края, бе! Дани. Добре, Вало, сино. Браво! Добре, тата. Добре! Бягай, Емо! Аре, търси Иван напред. Ивче, ти си. Живей, Дани, спокойно! Дай, Дани. Сам до края! Завършай! Браво, Иване! Браво! Ангерджийски! Дрибъл напред! Дрибъл смело! Ангерджийски да центрира! Ланга! Отивай, Ланга! Браво, Коте! Идва! Симо, на дуспата влез! Ники е тук на линията. Добре беше там. Близичко беше. Ай, Василев, какво правиш, къде я поемаш навътре тази топка, бе? Браво, Коте. Играй. Симе, Дай, Вало. Дай, може и на Емо, може и на Емо и да му отвариш. Ивайло, отваряй му! Ивайло, отваряй! Ой, не бързай, бе! Ей! Къде бързаш? Дани! Дрибъл, сега! Дай това в средата! Вътре го пъсваш. Дани, прибери, Дани! Добре, Ники! Ложи го! Браво, Данка! Пас! По-хубав пас, де! Добре, Симак, добре! Гледай го то! И става Ланга. То беше се бутна се за го мини гарант. Играй! Зелено. Зелено! Симон, срещай го. Добре, Симак, спокойно. Браво, Симе. Браво, Даниле, браво! Искай, Иване! Ах, Ивайло, не там, Ивайло! Би, Ивайло! Ивайло! Всеки човек! Играй! Извини му се, малкия! Симе, залагай там! Долу, фаул, долу! Чакай, смяна прат! Като имат шапрат. Дай! Излез, Дани! Спри! Излез! Чакайте сигнал! Не съм казал, че ще играйте! Казах смяна прат, като свирна тогава! Слушайте малко! Дани, ти! Майкъл, как? Слагай топката там! Играем! Вало,
Иване, отпред че си виж! Имаш и дай му я! На крилото ти е там. Толкова стана ливачка. Да. Стой там, помагай на вратаря. Стой на пръсти. Дани, остани назад, Дани, остани назад, Дани, назад! Дани! Пасе, помагайте на вратаря. Емо, ти си! Излизай! Излизай, чистия! А чистия скубава, че! Аре, бе, кой? Даниеля, къде си, бе? Емко! По-силно изрите, излизаш! Няма да се почнеш! Не, спотен ти изпълня. Топата и твой, викаш! Почти! Дани, трябва да се върнем Почти! тук, остава твоето. Добре, дай му е, Тодоре! Там ти! Тяно, двамата пресекта. Ванга, няма как да дойде чак до там. Той само! Гърба, Любо! До 13. Без фал! Не, Лангата и Данито! Лангата и Данито, съберете се двамата! Васил. Лангата и Данито, гледай! Браво! Сам до края! Няма да я вкара. Браво! Браво! Айде, стой на пръсти! Нещо взех владени вълнички с едно такова фета. Басе, айде да вземем, давай! Гоце, айде и Въртиш ли? Не, върта. Остани на изпита! Аре, нищо не е станало! Играйте! Стайков, до човека! Играем. Точи гърба! Тодоре гърба! Давай да изчистим! Вало, дай си дадем пас с късове. Играй! Браво, айде! Тимофи! Айде, един точен пас. Симене, бързай! Иване, леко прибирай! Ей, Ивайло, нямаш човек, Ивайло! Ах, Ивайло! Спокойно, Емко! Ивайло, съберете се с Иван! Макчора, гледай Ивайло! Добре, ари Данка! Даниеле, гони! Даниеле, давай! Гледай го! Излезе! Зелено! Аз беше ясно не видях. Аз от играта не мога да видя камерата пред върта. Айде, Даниеле! Ники на гърба, Ники! Браво! Ники, спокойно, без люкове, топката ти е в ръката! Без глупости! Изчисти я, спокойно, няма никой около тебе! Двата предупредих, искам тия топки, като топката в краката, ако трябва да прикия. Не е задължително веднага да я чистим. Съберете се, бе, Дани, съберете се, ако трябва с лангата. Иване, иди към... Дай му една. Давайте! Пас! То без пас. Емо, Ники, защо не му извикаш? Вало, Емо, човек, като Вало. топката, извикай му я. Чакай, пък той играта. Василе! Ела. Още колко минута е нещо? Няма да ви свирай, Сачи. Да може да починат малко, да се вмърка. 14 минута ето. Доста ги още минута е. Айде да видят двойното. Тръгвай! Зея! Дани, айде да ги гледай, Даниеле! Седиш и гледаш отстрани. Василе, обърни я тази топка, оттам е дошла. Почивка! Айде, идвайте! Спира, къде се спира? Само това си да запишете. Тя ме...
Защото, да, за какво да помниш, тя не спят. Иване, чака сигнал. Свирна, почва. 2, 4, 6, 7. Готови ли сте? Играем! И 13. Значи 28 трябва също. Аз тук гледам на камерата. Спокойно, Никите хвърля. Спокойно, не бързаме. Ванга, остани тук, Дани потъча. Дръпни сега, дела тук и дръпни как съм кълчува. Ари, Ванга. Ари, дай му я сега. Виж той до тебе, дай му я. Спокойно, тръгвай. Да, пас, добре. Добре, Ники потъча още. Ники! Сам! Гледай, Иван! Ма Иване, ламо се продължи за двойно, Иване! Ни денат! Ивайло, бийте го, Ивайло! О, Ивайло! Иване, като тръгне лангата, елати да направите двойно, не тръгвайте към вратата, как ще я даде? Ники, защо я вкараш средата? Потъчва на Дани тук. Аре, Ники, и до тебе сега може да му я даде. Дай му я на Ники, толкова трябва. Излез Даниеле отпред, точно така. Да ти внимай да не прескочи. Силе до него. Ивайло, ела насам, Ивайло. Не мога да изнася това път. Да върви. Давай, Данка. Напред потъча. Оранжево. Хвърляй на лангата, бързо. Хвърляй на лангата, потъча. Абе, тръгни потъча, Еланга. Искам тук работа нямаш. Бутай напред. Дай на Никите. Ники, пак му дай. Браво. Нищо, добре, аре, прибирай. Браво, Ники, така. Играй. Браво, Ники. Аре, Данка, взе си я. Браво, бутай напред. Добре, Дани, нищо, гледай топката. Браво. Иване, бий ти я, Иване. Играй. Ники, не да минава толкова слепо. Ники! Добре, Данка. Иване, ела по-насам с Дани, съберете. Гледай, Дани, той лапката. Добре, браво! Дигай главата, пас! Раз трябва пас да има, ей! Аре, Иване, сам до края! Ще не му дай сега така на Данята? Аре, Данка! Иване, връщай малко, Иване, аре. Ланга, виж човека, Ланга. Добре, Ники, бий до края. Аре, Иване. Бутай сам! Браво! Ложи ги! Оранжо! Топ се гледаме! Симе, там остани, Симе! Джем, много си напред, Джем! Добре, отивай, взимаш час. Точен пас сега, двама сте, внимай! Внимай да не губим, ей! Пас, Трис, пас! Данка! Там няма как да дойде, Даниеле! Той чака центъране. Раз си бъде спаре там по-бързо, Виж къде го чака. там по-бързо. Там да се върти. Иване, загубим ли топката? Айде, пас! Браво! Отива, раз взимаш час и браво, не бързи си. Айде, дай, точен пас е! Играй напред! Смело! Джем топката, добре, това е лапката ти не е с Гърбово, Да.
Иване! Иване! Кесо! Иване, абе главна напред, надигравай се сега трета ситуация, че казвам, че не си подавал, бе. Абе, тръгвай си да играе. Силяли остани отзад. Виж Данито, бързо! Зад него Никтянов. Иване, центъра веднага. Не мога да изнасят. Давай! Вади нищо играе! Те са плашливите, в смисъл, че топката сега, ако няма да даде на Митко и на Симо, този Митко налива гипс човек. Тук винаги остава обаче. Браво, Емо, браво! Ивайло, искай ти сега! Дигай главата! Точно така, Иван! Георгиев, Ремзи няма да пресирате! Бутай! Ремзи, давай! Иван вчера стреля! Играй напред, смело! Ерки! Ева с него! Не с него! Къде отиваш? Георгиев, казах ли ти да не ходиш за пресира? Казах ли ти? Центрирай да стигнем там! Ерки! Изсичай! Смело! Добре! Добре, играй! Кесов, 10 номер! Още трябва! Паратка, Еркио, разпарай си се! Иване, стой в центъра, Кесов! Няма да ходиш на страни! Стой! Мина, отивай! Разписай! Иване, изпусти това крак, стреля, това топ половинка. Ай, бутай, там! Зад, така! Чем! Ей, Иване! Дани! Ванга! Ванга! Ама искам хубаво да изстреля пък. Не, тук си спиш, човек, ей! Ако не дойде, дай Иван да стреля. Абе, подая на 2 метра! 2 метра и Унищи човека! Не бързай! Добре, Арас! Влизай още, имаш свободно пространство, приземай го! Не дай бързай! Сварай! Сам! Ай се буди са, ей! Отпусна ти казваме! Браво, Иване! Ей, така ще ги лъжи! Бяла там е! Играем! Той пробива! Аре! Не се отпускайте, здраво! Дани, не се включай толкова, Даниле! Ники, до човека веднага! Ники, Дани, къде ги там? Спиш още! Иване, не така! Ей! Ей, не искам така да влизаше! Зимия да имаше листа да бързай! Емо, спокойно! Гледай лангата, Иван! Може и Данито да видиш! Иване, 10 номер! Виждаш ли твое ляво? Кесов, 10 номер! Още 7 минути. 6-7 минути. Иване, няма как да дойде топката чак до тук! Спри там! Данито, гледай! Абе, гледай Данито малко, Ерко! Гледай, Спокойно! Аре, Иване! Не така, Иванка! Много лошо влиза отзад на тренировките същия. Симе, говорим нещо без глупости, като не можеш да отиграеш игрите! Я съберете с центъра малко! Симо, ви не малко по-центъра, блед! Ей така! Джем назад! Чакай, смяна прави! Джем много високо играеш! Дани, влез сега до лангата! Дани, влез до лангата! Ей така съберете, спри там! Иване, центъра! Двойно да има за Изто центъра! Чакай! Джем парай! Чакай! Чуе!
Играй, пусти му я, играй. Тръгвай. Защо му дай стъпе? Кой му изкай, Даниле? Давай за удар! Браво е, Влади! Браво, Иване! Ей, топката като я вземем, ела ти да искате, Дани! Топката е с Никито, ела насам, да искаш. Пусти му на... Даниле, ми Никито! Спокойно, добре, ари Ланга взе се. Иван, добре, Иване, бутай, тръгвай сам! Бутай! Ари, бутай, може да ги... Нямаш работа там, Ачка, нямаш работа там! Иди си зоната, ей! Какво правиш там? Какво правиш там? Ей, това е твоята зона, имаш човек в нея! Тръгвай! Ти мисли! Тръгвай ти, пътя! Ей, Ване, отпусни се! Посича! Ивайло хвърля! Ивайло! Влади, Иване в центъра! 4 минути. Иване влизай към Влади, бе, дете! Моля те! Данка, да ни губим! Да ни губим! Да, фал. Фал! Ще вземеш, спокойно ще вземеш! Зелено фал! Преодоляй, ако трябва! Браво! Не, имаше, удари го отзад. Имаш ядката, не бързай, превърти, ако трябва да дам игра. Сега бяхме там, бе, приятел, бе. Ерки! Браво, Анга, страшна асистенция! Там идва, прибери я, превърти я, да изкараме. 100 човек ще там. Ай, спокойно, бе. Ари, връщай всеки човек, Иван е на центъра, седиш и я търсиш. Ари, всеки човек, всеки, вижте 6 номер! Всеки 6 човек! Аре, Ивайло, стъпи мъжката! Ивайло, браво! Ей, Дани! Дай баба, изимия! Приятел! Хайде! Дани, ела към него. Дай му е пак. Спокойно, Отведи! Ивайло, браво! Тръгвай напред! Дани, центрира хубаво, Дани, хайде! Центрира хубаво! Аре, Ивайло, ставай! Точен пас! Браво, Емко! Ей, Ивайло! Буташ напред топката и тръгваш с нея! Топката спреш и те хващат! Иване! Приберете всеки човек! Иване, там ще я търсиш топката. Дани, човек иска, всеки иска човек! Всеки да има човек! Удар, Василе! Дай още, Крис, излез! Още 2 минути и ги спре. Дай му я! Добре, спокойно! Искай му! Иван, браво! Сам! Сам до края! Сам! Браво, Иване! Браво! Що махия са върти с газе. Браво, Георгиев! Играй напред! Браво, Иване! Браво! Аре, здраво, без да се включваме много, Данка! Пазете си силите, има още едно по време, може да откъкаме накрая. Играем! Да, 1 минута ги спре. Пас на... Топта! Да не минава! Идвай почивка! Играй, Дани! Аре! Браво, пак!
Топта. Ванга, искай, Ванга. Бутай напред. Бързо. Топта. Остави, какво да фърва. Ники, виж ванката в страната, и не може да закара до там. Не можеш. Данка, тръгни назад тя. Добре, айде Данка. Ай, Тимо, бързо, Тимо. Кой му иска, аре? Мина, човек. Ей, ще ме изкараме двамата! И ще играеш 5 човека, какво не върши тия купция? Кире, Извини му се! Аре, здраво, Ники! Никсети, без глупости! Как през вратата там ще правите тия люкови? Пас! Кой ще го бие? Айде, чо се ся. Айде, Мотю. Взимаш. Може. Да, добре. Не, точно качка широко. Дани, здесь. Ей, Дани, топ. Добре, тия пак качвай. Абе, натъча, бе! На дето си маски ги свирим. Пич, малко повече гледам от тебе. Това, че е паднал! Стой така, нека си я подава. Раз. Стой, играй. Внимавай. Слави, позиционирайте се. Браво, Слави. Тръгвай, бе, Иване. Хайде, пасте. Хайде, играй напред. Топта, само се сваля топта. Раз. Браво, взимаш я. Излез нея, давай дрибъл. Влиза навътре смело, преодолявай. Дай. Да, поемите спокойно. Въртя. Браво. Аре, бити! Крис. Без прав, Крис. Джен. Добре, тук е пас. Иба. Мотка ма излъчиш. Да. И тук нямаш никакъв фал, бе. Какъв фал, къде си го? Цялото си играе. Аз не видях хубаво, ама въобще не видях никъде фал. Той седи до него. Има контакт, ама чаква. Айде, дай му. Дани, извини му се. Данеле, извини му се. Е, момчето, където го удари. Топта, гледай само, топта. 5 метра, застанете тук. Ари всеки човек. А Дани, мен ли пасеше, Дани? Вижди средата, Крис, внимай, Крис, средата. Не, давай. Ей, ти не го ли вижда? Ей, Крис. Дегли се толкова дълбоко. Браво. Ай, Ванка! Търси, Иван. Никито и до тебе. Ой, Ники, съберете се, Ники. Сидите на... Джем дезо. Събери още. Жив. Ники иска. Емо, Никито и до тебе. Никито и до тебе. Данито. Добре. Като топ техникито елати да иска тия, Ланга. Няма да дойде на центъра тази топ чак. Данка, ари сте, Данка. Спаре, Дани, аз така близо човека, близо. Дани, спаре. Внимай, Джем. Иване, движи се, Иване, няма как да стане, Иване. Дай пас, да Василе. Бутай сам до край, ари бе. Дани, взимаш я. Ари, прибирай. Симон ли се хвърля? Пас! Спокойно! Кой му иска лангата? Браво, сам! Завършай! Ванка трябваше да пусна Даниел, беше сам. Влизай още, бе, човек, влизай още, бе. Има време, има смято. Точен пас, внимай, не се близо. Раз, близо до качай.
Пътя веднага с едно! Крис! Аре, прибирай всеки човек. Аре, Ивайло, обръщайте! Дани, аре! Аре, обръщай всеки човек, Ники! Всеки с човек! Димко, моля да плав. Аре, Иване, бутай, Иване! Взимай, Иване, взимай! Добре! Дани, гледай гърба, Дани! Още! Добре, Ники, браво! Аре, всеки с човек! Крисайде! Ремзи, Сантрия! Издесне, ако трябва. Ремзи! Ей, ачка. Ей, да. Давай, Ремзи, ти си! Браво, сягате там, бе! Ремзи казва, че Дай, хайде, дядка! гледай, за човека! Давай, хора! Ей, ачка! Поставя, човек! Тук че за нас ти е така стоиш и гледаш. Бял. Искам да гледаш топката и да следиш, ако мога да я вкарам. Събери още Англия, събери! Стича! Нина! Хайде, Иване, давай! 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 Давайте! Не се отказвай! Иване, трикирай! Ако дойдеш ще появи и тогава. Браво, Не човека! Да си паса, имаш ерти, браво, ей, Вили! Петка пресна вътре! Ей, девятката! Тихо е, Макчор! Ей, мълчите, играйте! Ей, малките, не искам да правите провокации, много си малки още, ясно ли? Ясно ли? Спокойно, не искам да се хвърляме. центъра! Иване, центъра! Искай! Аре, Иване! Движи се, пойче! Пас! Браво! Браво, Васе! Браво, Ники! Пас! Вили! Пас! Вили! Айде! Кой качката? Вало, изпълнявай! Аре, всеки човек, Иване! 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 Трябва топта! Браво, Иване! Пас! Браво, Витаче! Браво, имаш човек отзад! Стено, влез вътре, бе! Браво, Никиано, браво! Събери! Вало, зад теб, човек! Аре, Тимо! Аре, никой дойде не Вало, може. напред, Вало, напред, бе! Браво, давай! Браво, давай! Браво! Пас! Браво, решавай! Ставай, ставай! Браво, бе, стъпки! Дай, Ники! Дай, Ники! Браво! Слизай навътре! Навътре! Ма не де се спирай, бе, човек, бе! Слизай навътре, бе! Да. Още 6 минути. Петко! Те тук виж никой не пазват. Не мога да го оставят така 5 човека. Ники, до него сиди, до него да ни е... Давай! Аре, обръщай! Ники, не чак там, бе! Ники, не се връщай чак тук! Дани надясно! Аре, средата! Ники, аре до човека, бе, Ники! Да няма свободен!
Нищо няма, какво? Добре, има ли причина да свират за нас? Обясни ми. Какво е станало, че да свират за нас? Някой те ударил, топката излязва ли това? Има ли причина да свират? Иване, събирай в центъра. Витачи, събирайте. Бахте да си Айде, първа и втора, Кенцов, отивай към Ремзи. Стани нещо, за да свират, нали? Не е проблем. Влади! Айде! Вили! Вили! Няма стане така, приятел! Чай сега, ние трябва да се молим да играем и какво? Айде де! Направи усилия, бе, Влади! Вие не искате да играете с една дълга топка, нито първа, нито втора. Бяга от тук! Значи вие ма карате да няма викал повече, честно ви казвам. Това ваше поведение ма каже да няма викал повече. Давай, Витко! Толе. Давай, смело напред! Обърня! Не бе, бег бе! Бег! Вики ти, Дани, вики му бе! Много викаш бе! Иване, хайде сега да се откриеш лигато! Няма се подавате на такива провокации. Много сте малки още. Ей, бег! Дани, обърни му я! Топката и за белите! Към Влади, Витко! Към Влади! Чакай, аз чакай, деца! Как така тръгнахте да играете без сигнал? Ой, се научите, че има като има съдия! Ще разпълнете ляха! Няма да се чува без сигнал да играете! Чакай, спаляно! Чисто играй! Хайде, Кесо! Браво! Съдията да ви следи! Напред! Чакай, скорост! Вили, махай се! Ники, извини се. Крис, където му е? Крис! Ники, айде, Ники, изпълнявайте тъч. Ники, хубаво напред, айде. Дани иска. Пас, Вили! Ма Дани, ти не отиваш да отнемаш топ. Браво, Емо. Айде, Ванка, движи иска, айде, Иван. Там до него. Айде, Ивайло, вземи я, Ивайло. Браво, Емо. Ванка, ела малко насам искай. Още една минута ги спирам. 14 минути. Как се успокои мач? Да. Смяна! Минута година къде си свърши? То някакво се няма резултати. Няма да играят, да. Така. Точно така е, няма какво. Ими така се ги направят. Давай, Емко, играй!
Ай, та атака не ги спира. Хал, хал. Ники, напред спирай там. Той напред. Симо, спирай. Симо и Ники. Стъки! Лангата на едната ги да дарите на Що за такова стопката? Изпълняваме! Дай, взимай! Краемчета, браво! Поздравете се двата отбора, айде!